It's a thick. A couple of tickets? 297 to Ealing Broadway. Let's put them on. Dabbe, I was going to snap some more. I've got two tickets. Kent Gardens. Стигнахме.
А сега да е петля. За информация от... Да, ги имам ти петля, аз нямам пари. Те 15 пинки... Айде, да ли си? Да, да. 297 2 Ealing Broadway. Под чакаме. Ни удесно. Знаеш колко е 126? Толкова колко биха лям. Не ще стои 12. Къде е гостишана на среща? Къде на там? Кой ще прави на там? Ealing Broadway Station. Право, че да спи на там. Полески муси, полески муси. Ти направо види тъдната полоза с сраница в главата, че смяш на идея. Ти да не сега ти мрънка. Час и половина път. Чак да сме се прибрали вече. Това да бъдам 8-3. Чак да вадим 112 и ако чак да започне на цигара и то 112 ще да тръгне. Да се да бъдам 65. Ей, 65. Ей, той чака. Кога ли трябва ходим? Ей, там е. Къде чакаме 112 като отменят спирката и там? Да. Чакаме сега. Виждаш, той 12 се е върнал, вече чака да заминава. Това е другия. Не, другият. Светофара чака. Петра. Да слизам. Сега толкова съм подвала. Това се сва. Сори.